Ваше Високопреосвещенство, Старозагорски и Великотърновски митрополити, уважаеми областни управители, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници, скъпи сънародници! Горд съм да видя толкова много родолюбиви българи на Шипка в деня на на увенчание с вечна слава връх. Подвигът на нашите опълченци, застанали рамо до рамо с войните от армията на руския император Александър II, на целия с халът и кръв бе начертано нашето бъдеще. Днес сме се стекли хиляди от всички краища на родината, за да заявим, че 3 март не ознаменува само победата на бойното поле. Не е само датата на един международен договор, както нерядко ще представя. 3 март излиза далеч извън рамките на конкретните събития от епохата на освободителната руско-турска война. И много повече от един исторически период. Трябва да знаем, че 3 март е нашата памет и почет към саможертвата на поколения българи, съхранили искрата на надеждата и борбата в дългата зима на робството. 3 март е нашият национален идеал за свободна, обединена и европейска България. 3 март е нашето бъдеще, като народ с достоинство и стремежно напред. Затова и въпреки всички прегратности на времето, нова България не помни епоха, в която на празника Шипка е опустявала. Не помни година, в която в подножието на този знаменит празник да не се е изпълнило от множеството знакови. Днес е ден за национално единение. Днес е ден да се обединим около нашите ценности, около заветите на предците. Но и тази година, няма да го крием, е по-различна от другите. И аз за това съм тук, за да ви благодаря на всички вас. Малко на чистите ви помощи разпръсна най-първата политическа мъгла от върховете на българското минало. И ние няма да забравим, че проповедниците на нихилизма и разделението отстъпиха пред силата на 3 март не от съвест, не от уважение към нашата история, не от почет към костите на нашите предци, а благодарение на вас, на вашата категорична решителност, на решителността на огромното множество българи. За това ви благодаря. И днес от този чутовен връх вашите послания са още по-ясни. Няма да погазим своята памет. Няма да погазим съветите на своите предци. Ще продължим да усвояваме свободата на своята съвест, независимостта на своите действия, суверенитетът и достоинството на нашето отечество. Вечна памет на героите! Да живее България!
слънчевата ласка на свободата. На този ден светът поздрави непокорна България, възкръснала от руините на жестокото робство. Този ден идва с първия полъх на ласкавата пролет, с тихия пролетен вятър, с чистата белота на малко смокиче, с слънчевата радост в детските очи, с нежния трепет на растовичните криле.